Вярно, че си караш още тогава, като скипна Мургаш. Да, само тогава скипнах. Ама въпреки, че аз скипнах състезанието, И си кара на Витоша, да. Бил. За какво направо не дойде? Защото, нали така, аз на предния ден не се чувствах добре. А пък вече, нали, в деня на състезанието, нали, аз пак не се чувствах много добре. Ама и след това. Тук не бил съм. Да, аз видях, че пускаш там отляво. Да.
Ей, чистите обувки. Апгрейднал си, да. На байк центъра отвън, гледам ги 250. Искам да ги купувам, моля, не тук 140 на промоция. Е, топ. Да, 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 Ти в такъв случай гледай в някакви сайтове, тип Bike24 и така нататък. Да сравниш. Ами, аз тогава много бях изгледа, защото последните 8 месеца стига да караме и там седнах и съм мокрил пред кучи. И викам, повече няма го игра това. И то с панталон. И после обувка. Само едни документи. Къде се слагат? Не ги обуваш, ами ги заключаваш. На такива скрипти за. Бях в байк центъра и ходих. Ама имах само L размер. Аз исках просто да ги пробвам, нали? Идеята ми ще да ги поръчам от това го искам. Защото там са без промоцията 20-30 ако е. А с промоцията ще стана сигурно 50-60 лева. Ма за какво сте? Ами, Ти си имаш. Дали ще свалиш обувките или не? По принцип да, ама сега с този панталон на моите много трудно е. Но удобство.
Аз съм дропнал нивото. Тук сигурно едно 20%. Може ви здрави. Малко почивка сега зимата. Как се кажеш? Радко, приятно ми е. Митко? Приятно ми. Радко вика, ако караме шапката, с нас задури. Ми добре. Не съм я пробвал до сега. Хайде. Не знам за кой шапката караме. Ще пусна дрона отзад. Имаш дрон ли? Новия какъв мин, GI мин някакво? Нео, този новия. Той е ефтин, малък. Как е този? Това е DJI Action, Osmo Action 5. Аз не знаех, че правят камери. Да, правят. Protection. Те с GoPro плюс тези правят Insta360. Да, тя съм го чувал. Просто не знаех, че GI правят. Да. Те даже са вече по-хубави, аз затова си взех от това. GoPro ли? Това държи 3 часа и половина на 4К. Аз GoPro съм имал четворка, 7-8 години я ползвах, накрая изгоря някаква платка и ми заминаха и записите вътре, защото изгоря. Ема ти що си ги пазиш вътре? Вътре ги пазя. Груба грешка. Много голяма. Здрасти. Здрасти. Не, които не бях качил на компютъра. Да, аз винаги след каране директно ги качвам и трия. Първата работа. Мене си ме помързява малко. Май са понатрупа и накрая. Да. Изгоря тая платка, замина всичко. Аз даже на компа, като ги складирам, пак те ми е търсене, защото... Жора, много добре. Днеска много караме. Какво правим? Ще качваме ли? Качваме. Айде, че ще изтинем. На тук е симплен. Баба. Да. Какво ще го лигавим тук? Много сухо е. Здравейте!
този печар се май беше от някакъв страшен блок. Давай, на мен, аз само като не чух гласа, че искам по-добно да се зажива, че го усетите. Да. Мерси. О, фак! Друг сезон. Много камъни има. Тиха, то е дроп. И аз това се чудя. Не разходка планината. Да. Голям тръп. Да. Как остава се позет тук? Към мазал. Здравейте. Здравейте. Вземам пак да падна тук човек с тия скапани клипсове. Не ми се рискува. Тук заето ли е според теб? Не, сега ще се грим. Че аз искам на слънце малко. Тия птици, киткета, кебабчета. Гладняваш, нали? Той зацикли май. Идва. Топ. А то как да слиза? Реално. Смисъл тракинг, object tracking прави. Следиме с камерата и
Да. Поне знаем, че е зад нас. Аре, бе. Не е много бързо, това е проблема. Като следва. Ако е на меню, може да развие скорост, но на следване... За катери ли става? Еми, сега ще го видим. То се обърка при тези обжекти, аз го видях, които са направени, са отшашари. Да. Те бяха наистина много. Ма после ме намери и си мина между хората. Ево, то мина, ама ще през тях да мине. Там хората се спират един прав. Нищо им няма. Да си знаят. Да бе. Но то е такова entry level дронче. Да станат мене да протенаследвам, а то Не, има някаква технология, която в джоба ти сигурно го минава. не. Просто обект. То знае кой обект трябва да следва и това е. Да, ама той, аз като съм ударя, защото да не съм същия обект. И как да не си, нали? Има камера, то не е слабо. То не ползва... То ползва камерата. Ето ползва камерата, ама... Та камерата какво е? Тя е имидж. Еми да. Реално, то не може да следва заради имидж. Ето реално в гърбата вижда. Да. И то си генерира смисъл някакъв обект спрямо това, което е снимало и си следва обект. Защото то не е една снимка, да кажеш. Аз мисля, че ще ги заблудя, като възстановя. Не е толкова просто. На технология. Да, измислили се хората. То това е якото, защото е ефтино и става за такива неща. Исках да вземем някакъв скъп дрон да го мисля тук. А като качество, как е? В смисъл 4K снима, обаче нали, самата леща не е много голяма. А какво са води като модел? DJI Neo. DJI Neo. Да. Те го пуснаха преди 1-2 месеца. Батко ми има мини, ама тройката, дете. Те са по-сериозни дронове това. Да. По-големи, по-голяма батерия, по-мощни, издържат на повече вятър. Ма не мога да взема така с мен. Не можеш. Дрон за... Да, бонус. Да. Тя сега има някакви малко по-ефтини, има пак 1-2К и да го блъсна тук в нещо. А това нещо блъска се в плони и продължава си. Много издържливо. Държи, да, то е много леко. Колко и 200-300 грама? 150. Ето, реално е много леко. Другите ги правят по 249 грама, защото 250 грама е допустимото да го носиш самолет дрон. Да пътуваш с него. Значи 100 сега можеш в чужбина да ходиш. Те с другите можеш, но с 100 грама по-големи, нали? Да.
този е точно такъв entry level за хора, де сега са решили. Книжка за дрон изкара ли? Моля? Книжка за дрон. Не има такова нещо. Да, знам, че има, ама този е... Не ти трябва такова нещо. Да. Те у нея са вече за определени по-сериозни дронове. Сега ще ми интересно. Тук добре се представя, ама сега влезем в гората. Според мен ще загуби някъде следа. Еми сега ще видим. Защото прекалено много обекти има. Да. Само трябва да му смена батерията, защото Отделно като стигнем... което е обхвата може да загубим. Защото изсечена местност. Той обхват няма смисъл. Той си се следва с камера, съответно просто със скорост, ако го изгубиш или се заблуди някакси. Мисля му препречат пътя и така нататък. Здравейте. Здравейте. Ама за рибавка си ти. Да, Такова. за рибявка е. Някакъв контент, нали сега? Такива неща. Еми, мисля да навържа едно клипче от днеска. Ние с него имаме YouTube канали Яко. и постваме. По 40 Значи познавам по известни инфлуенсъри. Да. А? Е. Май сега. Тук няма да има проблем. Ще видим на спускането само. И то пак. Не се надявам, че пак ще мога да направим. Е. С голяма скорост няма да може, да. Тук май ще бутаме. Не. Николай, ти kako бях на фито. И сега правиш е така. И ти каца в ръката и това е. А то пре. Той лъвско сърце. Реално как е първо колело, после бягане и накрая плуване. Не. Ти ще се отдавиш иначе, ако е последно. Плуването е първо винаги, защото от гледна точка на безопасност. Аха. Ти ако си изморен за плуването, колелото е последно. Не, тичането е последно, сори. А, тичане. Да. То май тичане, тичане е последно. Аз То там какво ще стане? В смисъл ще паднеш, ако ти стане нещо, седнеш на земята. Падане, има през за умора. колелото колко километра е? На малкото лъвско е 40 и малко. Добре. Да. Елевация каква? 800 метра ли е? Не е много. Много прилично. В смисъл, колкото е тук изкачването, даже някъде толкова, да. Колкото е до Златница, от южния. Чайните в колелото ще се спая с плуването, но се оправя сигурно. Абе ще се оправиш. В смисъл, ако можеш да плуваш колкото да не се отдавиш, ще се оправиш. Да плувам колко да не се отдавам. Еми, ти имаш час или час и половина ти беше там cut-off тайма на плуването. Ти се ще го изплуваш за толкова. Не ти казвам, аз изобщо не съм го тренирал, отидох там и го изплувах. Никога не съм плувал така да ходя на тренировка. Дето ти викам, аз по-дълго от 500 метра никога не съм плувал. Еми това е 3 пъти по толкова. Сега на голямото лъвско, на истинското, е 3 км, нали? Абсурд. Там е 3 км плуване. Някой път ще го направим. А колелото колко е на голямото? 100, Той бягането 20.
И вече много стабилно. Да. Много стабилно е. 20 км бягане. Аз най-много Стабилно е. 19 съм правил. Аз 10, ама не че има повече, просто не ме занимава. Просто е еднообразно да ти кажа. Няма желание да правиш. Да подобряваш маратони. Бутаме, какво да правим? Аз за здраве. За здраве, 5000 или айде, десятка. Трудно е. Машкин си горе. Да. Миналата година Израел маратона го направих за 53 минути. Тази година ходили? Не. Тая година много дето викам за коляното съм избягвал. До година се надявам да правя Търново ултра. 114 км. Ама с 700 метра ден инновация. Бягане. Колко километра? 14. Ага. Здравейте. Къде съм си го набелязал ти. И другото, де съм набелязал е Варненския полумаратон. 21-чката. И десятката на София. Мисъл 3 бегачески съм си набелязал тази година. Ти повече по бягането ли си, отколкото по колезнето? Повече колелото, ама тази година и предната трябва да ги комбинираме двете. Ага. Малко разнообразие. И как ти трябва да почнеш да бягаш? Знаеш как ще е това на колеза? Не ме кефи. Колко имаш къде да бягаш? Пара колата хора в западен бягам. Аз Мене ма слушния, кефи, той е до нас. защото е нали пак природата. Да. Виж някой чика. Марто. Макар че Как си знаех, че Здравейте. тук... Еми, как си изпусна хубавото време? Medium. Follow. 3, 2, 1. Тръгваме, да. Ей, да. Чай. Да, шибна се в кон и падна на земята.
Абе, с тия, сори. Очакваше. Не, викам си сега с тия педали, не се метна тук, човек. Иначе се минава. Тук не ми се... Тук не ми се пада. Аз тук май няма минавам през водата, колелото ми е чисто. Да си остане чисто. Опа. Това вече много висока предавка. Здравейте. Минавам от дясно. Давай. Добре беше. Да. Да, дай да ги не си цапаме колелата. Да видим, че резол, защото я ползвам и на мака, и на PC-то. И съм и свикнал вече.
Не можах спра. Така ли? Абе, зачудих се, ма си викам направо май беше. Да, тук аз знам, че има вратка и се напропускал те. Къде си се отзвал след това? Не, аз просто GPS-та тогава ми казва такова и съм се връщал. Ма то малко оста. Много добре. Да, свежо е такова. Ако не бързаш, че да и бързна. Аз не гледай, че карам бързо. Карай си, нали, спокойно, не се притесняй. Аз не се юркам много. Да. Защото аз съм малко примерно просто, аз като има някой дет да кара по-бързо от мене. Аз пък примерно до сега, като не съм я карал, сега я опознавам тая пътека. Да. Лекичко и това Има е. предвид, че са, нали, шумата, това е още допълнителна сложност. Да, става по-технично. Ела сам заходи направо, тук мога да влезнеш. Добре. Ще е там по... Готови ли сте? Мите, lead the way. Ай. Коли беше? Те не се захващат с тихо.
Тук е интересно. Турата ние ни излизаме тук на ония път, а натам е сингъла трябва фани. Натам. Къде натам? Помниш ли предния път, като разходихме за нагоре към Златните, а имаше една друга пътека, където нас вкарваше в сингъл? Там моста. Да. Да, ние питахме даже някакъв човек май. Много хубаво загрях в ръката. Значи ти, като спираме и като такова умора, няма някаква умора. Няма. Така е много мазничко. Защото иначе почва да ставаш обе, дали ще удържиш. Да, иначе тук си на survival мод. Да. Биш се с камъни. Вярно, че тази пътека води точно до мостчето на сингъла. Давай машина натам. Там ли? Може и от тук, ако се спря. Да. Аз само обаче ще махна каската. Махни. Ти си с full face, така че... Да, тук сега имаме катерене до сингъла. Добре. Сингъла е втория етап реално. Искате ли да направим сингъла, Рударци, Марчаево, Владай да се приберем? Аз съм... Аз съм малко пас. Така ли? Утре съм на работа. Ти мислиш да отидем до Кладница ли? Да. Ще го направим, смисъл имаме време. Малко въртене. Аз съм малко пас. Така, аз между другото не съм много сигурен да видим там, нали, ако тръгнем. Що бе, сингъла ни е 30 минути и после имаме асфалт. 1 час. Час. Толкова. Като сме се хванали на хорото. Утре сме от 7 по тепло. Ще трябва да почна малко вече. Ти ако се качиш до сингъла, ще се оправиш ли оттам? Да се върнеш? В смисъл от сингъла обратно на Витоша 100. Етапа на Витоша 100, той му вика етап. Чуда са. Защото от тук може да се върнеш, нали? Направо за... от тук направо да сляза във Владая? Да. Може и те да направя. Тук нали слиза във Владая? Че аз викам да не го правим това. Що? Утре направо да караме, защото много каране ще стане. Иде? Аз съм зарибен да ти кажа. 3 часа и 10 минути е. Монти, действайте само, дайте някакъв Инстаграм, YouTube канал да последвам нещо. Subscribe към банка. Да. Имаш ли Инстаграм? Имам. Направо ти задай твоя нища Да. в нашите чатове. Дай, ще наспамим. Да влизам в YouTube канала. Да лайкаш, да се преваш, да шираш. Напиши се, фолоу ни се и така. Да си. Subscribe към банка. Здравейте. Той ви чакам с сребърна значка. Не очаквай невероятни неща. Тежък контент. Тежък контент. По-скоро е casual контент за бекграунд. Докато бачкаш, мога да пуснеш как дишаме тежко. ASMR. Да. Между другото, ASMR човек на сингъла. Това манима етапа, ако взимиш професионален микрофон, миниш целия сингъл на ASMR и го залупиш те 3-4 часа и го пускаш ASMR видео. Тупц. Не, само гумата минава покрай лесата. И гумата и дишането ти, то по-скоро ще е дишането. Да, успокояща музика за сън. Младежи беше ми много драго. На мен също, на нас също. Айде. Приятно. От тук се оправиш, нали? Много ясно. Оправен съм. Някой път, като караме сингъла, направо с нас се включва. Аз ако утре не бях на работа, щях да се пусна още повече да карам. Защото утре не знае какво е времето. Има шанс да... Да, играме. Приятно. Ти от тук ще си слезеш на вода, ще се ориентираш. Ще го оправя, то е лесно. Там ти е посоката. Цак. Нали натам е посоката? Да. То се излиза. Да, мисля, че да. Това е, да. Но няма как да натам, защото... Приятно каране, успехи и безаварийно. Айде, и на теб лекичко и... Айде. Аз имам 8% батерия, трябва след малко да смена батерията. Давай, споко. Тук лекичко опусни на втора, там първа, втора и чилвай. Защото
Въпросът е, че ние качим сингъла, после сме само... Не. Отиваме до Кладница по-равно, пускаме селата и после имаме само Марчаево да качим. Там са два баира, ама с асфалт не. Няма така мък. Стига да е окей времето. Ако вали, аз по-скоро ще попусна. Не ми се занимава. Да, сега спускане и после качване до Тихия. Я чакай, сме на батерията само. Опа. Пътека. Хубава работа. Здравейте! Аз. Ще умекваме. Тук дървото началото трябва да нахванем, защото е ниско. Добре.
каза? Ага. Да. Как е от тук надолу? Сега почвате и тези камъни, където ти обяснявам, внимателно тук. Лекичко, избутваш си. Караемо ли? Караемо. На места, нали, има напречни камъни и там трябва да си, как ти кажа, трябва да си готов да избуташ предната гума. Тя предната като мини, Да. вече добре. Бива. Сега ще видим. Това ми прилича на тази, дето да пускахме с камъните под копитото. Да. Началото е такова, подобно. Добре. Виж къде е хоризонта на слънцето. Да. Така го закрие. Добре. Няй. Реди? Да, давай. Изпуснах линията. Ето, тук ще се пусна. Не те видях. Не. Чак толкова. Добре. На едно място изпуснах линията и спрях. По-добре, по-добре. Ама е много готин се, защото такива камъни, нали, трябва много внимателно. Технично е, яко е. Точно технично е. Ама и чил да не е някакво сложно. Тук е хлъзгаво опасно, защото и тук видя камъка последно където те освободи, как имаше наклон. Да. Аз в хлъзгаво време, нали, тогава е опасно. Е тогава, да. Ма сега си имаш сцепление, Да, сега сцеплението. колкото искаш. И сега тук е много насъкта пътеката. Сега какво? Насъкта е пътеката, сега има пак внимай. Cool.
Еми направо спирам, защото ти си спрял и Да, аз да не падна на едно място като ретард пак. кормилото в дървото и заради тук. Ага. Той тук, Аз стои съм го пускал, по принцип. от тук трябва да се пуснеш по-скоро. Става, като цяло не е. Да. Аз не знам. Тук пътека. Принципно малко нагоре. Тука. Може от тук да се пуснем. Да, то от тук и разклонението и ще влезем на Княжевска. Да. Обаче не знам оттам дали пак директно не слизаше да байпаснем пътя целия. Не знам. Аре да се пуснем пък. От тук. Си ходим. Да, по-долу. Аре да. Леко с колица само. Да. Свисчи до кола. Добре. Той е чил, защото е само направо. Да. Не е като това на зад хотелската. Ама това е такова флой, много флой влиза. Бива. Да, до тук сме на 30 км. Да, аз съм изпуснал тук 2 км да рекордно. Мъже и здраве. Ти. Знаеш колко време се каня да направя големия скок на тези пътека, човек? Кой бе? От камъка ли? Тук където са, нали сега имаш... Първо имаш един много голям скок, дето влиза, аз него... Не знам дали него да не го пробвам. Аз няма го пробвам. Басам го. И след това имаш, нали, дроп, след това имаш 2 скока, тя ги прави, след виража имаш един много голям скок. Както прецениш, не знам. Да бе, да. Не, то за да го направя, аз трябва да се спира, да се застане на пътеката, асесмент хубав, нали, да се направи. Се преценява скоростта и така. Пускаме. Да, ма аз не ги помня, ние толкова, като ги правим през Аз е един месец. тук имаш първия голям скок, го заобикаляме, защото е много голям. След това имаш дроп. Дропа са, нали, ако ме следваш, виж, той е просто с дропи. След дропа имаш, нали, що го да е пак хубав скок, аз си го правя. Обаче, точно този скок, който визирам след дропа, ако го скочиш по-отляво, попадаш върху тези странични корени, което е опасно. И скокчето го скачам по-отдясно, за да се приземе, нали, позициониран за да бъда готов за другия скок. Сега ще видим. И след другия скок вече е виража и стои пак големия скок. Аре. Тук сега този скок да го минавам ли с теб? Не, това е голям, аз даже ще не ги правя. Holy fuck. Stop, passam go.
Здравейте. Много добре беше.